И здравейте хора, днес ще пробваме едни бомбони. Тук съм такова малко. Сигурно ги знаете, много са популярни в YouTube. Аз съм се взела с ягода. Strawberry and minute flowers. Хем ще усещам ягода, хем мента. Утряме на едни бомбони, които бяха много ужасни. Много им силен аромата. Искам да може да усещате мирса и вкуса, ама не може. Проработи, Снежи, давай. Браво! Призната електронната на мама от Kaufland проработи. Защото сега се връщаме от Kaufland. Ето така изглеждат. Манички, миниатюрни. Аз съм пробвала с мента вкуса. Беше много люто, но аз го издържах. Вкусно беше. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Мамо, ела да ги пробваш, че. Бате, пробвай ги. Какво? Пробвай ги. Вкусни ли са? No. Да. На мама и на бати им харесаха. Много са вкусни. Не мога да го дъвкам. Мате, ням да е кофта. С всички сладки вътре. Това беше също в кофта. Ето как изглежда и отвътре. Желе. Желирано е. Ето я. Много е сатисфайнка. Стига ди! Вкусница. Да, в началото, като я включих, не щеше да зацепи, но така нещата да се климатизира и те показваше само, не щеше да Захар не заводя. Като се изключи, после като се включи, като се прави. Имам и лимонови резинки. Стига! Ето и кофта ми за Хелуин, с която ще обикалям. Между другото, вие като вижте се на Хелуин, пишете долу в коментарите. Тази кошница, както и да се нарича, си купихме следните неща. Баки си избра ето това Орео. А пък аз си избрах ето това, което съм го пробвала, но е доста вкусно, затова реших отново да се взема. Аз си взех ето това прочиново бар. Ето прочиново барче. И си взех ето този ментос. Така че пазара е уникален. Бате,
Може ли да пробваме твоите бомбони? Няма сега да ги отварям. Добре, как да отвориш? Като ги отвориш, ме дай. Оля, много са сладки тези ябълки. Трябва да вземеш вара повече. Да. Нали, ето показвам пак. Това си издрабахте. Го. Това си издрах аз. Надолу. След това имаме моето протеиново барче. Много е вкусно. Протеиново. Мама не знае, че протеиново. Айде си мислиш, че не знам. Знаеш ли, че е нещо като протеиново? Не знам, разбира се. То пише на него. Да. Ама е вкусно. Много е вкусно. Много е вкусно. И ментуса. И тези уникални бомбони. И всеки ден ще се взема моите тук сладки, докато не дойде Хелоуин, което е след... Ако броя и самия Хелоуин, 7 дена, ако не го броя, 6 дена ми остава до Хелоуин, така че каквото има в тази кошница, трябва да я изям до 6 дена. Или до 7. Това ще е доста възможно, защото аз съм повелителка на сладкото. Много обичам сладко. И не мога един ден без сладко. А и ето ми е много така всичко. Защото баба Яга се щупи. И батята е тук ми надълба дупка. И си събирам пари. За сега съм събрала 12 лева и 15 стотинки. Което е окей. Окей е. Така че да. Хора, аз за Хелоуин, според вас, като ми е така черно, каква ще съм? Ако бях някакво оранжево, ще да си взема оранжевата кипа. Имаше такава бяла. Имаше една малка, която е перфектна само за такива малки бомбони. Исках да я взема, но майка ми не ми позволи. Затова си взех само ето тази огромна, която е много яка. Според вас като черна каква ще съм? Да, точно така ще съм вещица. Отново. За втора година подред. Няма да е точно подред, защото аз миналата година не обикалях. Аз обикалях по миналата, т.е. 2023. 2020... Не, обикалях 2024. Не, 2024 не съм обикаляла. Обикалях 2023 и сега ще обикалям 2025. Така че да, ще съм вещица. Ще съм с една голяма черна рокля до ете и тук. До ете и тук ще ми е роклята. Много ми е дълга. Тама. Ще бъда може би с този Нью Йорк, пише на него с розово. Или може би с някакъв чувство черен, ама аз със сигурност щяхта. И мама каза с дълга блузър, черна дълъг ръкав. Направо много ме ядосва понякога. Така че да, ще съм вещица. Аз я издадох. Ма вие какви ще са? Пишете долу в коментарите. И ще отговоря и ще коментира и ще сложа сърце на всеки коментар. Наистина. Не съм като другите да лъжа. Не съм като другите инфлуенсъри да лъжа.
Така че да. Ще ви покажа няколко неща, които аз направя. Първо е тази висулка, Вики пише на нея. Вики Второто нещо е тази висулка, на която пише Йони. И тази висулка има тази гривна, която е с подобни цветове букви. Йони, която е малко голяма, обаче тя е за ето така да си я направиш около палеца. Така. И това е Йони да е и тук. Ето, направих я. Ето да. И също, нали, ето тази гривна с закопчалка сърце. Да. Ще пина малко водичка. И хора, искате ли утре да ви снимам сутрешната рутина? От кога се събудя, само се обличам и почвам да ви снимам дневната ми сутрешната ми рутина. Искате ли? Може би наистина сигурно ще го направим. Има малки маниста. Най-малките маниста са в тази кутийка, защото... Да. Тук имам нова стока, която е ето тази и ето тази. Тези са най-новите ми. И са доста са хубави. Кой ми беше също ново стока? Май само той. Също така ще правя и вълшебни лъжички. Ако искате и в YouTube да ви показвам как опаковам поръчки, пишете долу в коментарите. И да, ще се видим следващия път. Чао!